Ето три неща, които да знаете преди да си купите горивна камера. Преди да тръгнете да правите камина, преди въобще да проектирате къщата. Това е видео за тези хора. Също и за архитекти, продавачи на горивни камери и така нататък. Номер едно. Никога не си купувайте горивна камера, която не е сертифицирана. Която е направена от производител, който няма завод, няма фабрика, която не е сертифицирана. Сертификатите гарантират, че тази горивна камера отговаря на изискванията на отделните държави. В случая в България, тук важи общата сертификация на Европейския съюз, която е изключително занижена. В България, тъй като ние нямаме специфични изисквания за това какво представлява една горивна камера, пазара ни е залят с несертифициран продукт, с нискокачествени изделия, които тези производители, които ги внасят тук, не могат да ги изнесат в страни като Германия, например, която също е в Европейския съюз. Обаче там има изключително високи изисквания. Тъй като това, което излиза от тук, всяка година там се замерва от сертифициран отново куминочистач и ако тази горивна камера не покрие изискванията, които са необходими за газовете и замърсяването, което произвежда, тя не може да се използва и трябва да се замени с нова. Същото важи и за страни като Финландия. Горивните камери, които ние внасяме, се изнасят не само в рамките на Европейския съюз и северните страни и балтийските страни, а се изнасят страни като в Швейцария, в Япония, в Канада, където изискванията са още по-големи. Затова, когато преди да купите горивна камера, когато мислите как да си направите камината, когато избирате горивна камера, много внимавайте кой производител избирате. Особено тук у нас. Същото важи и за комините. Всеки производител на неръждаеми комини, на керамичните или който да е, трябва да е сертифициран и това трябва да е написано на самия продукт, на абсолютно всеки продукт, на абсолютно всяка скоба, на абсолютно всеки болт едва ли не. Ето този сертификат най-малкото тук трябва да го имате. Ако това, което си купувате няма сертификат, рискувате да си запалите къщата, в случая с комините, рискувате да имате изключително големи проблеми, рискувате в някой момент, в който страната не се развие до такава степен, че да има и контрол, да дойде някой да ви каже, че горивната камера не може да се използвате. Както правят в страните, които България се стреми да стигне. Номер 2. Облицовката на горивната камера, която ще се прави задължително, трябва да е направена от огнеупорни материали. Абсолютно задължително също е да има и входящ въздух отдолу за студен въздух, тъй като горивната камера е много гореща и създава изключително много топлина, трябва да отдолу да влиза въздух свеж и отгоре да излиза решетка отново, да излиза топлия въздух. В интернет вече циркулират картинки с изкуствен интелект на най-различни измислени облицовки, които объркват и дизайнери, и архитекти, и клиенти за това, че камините не трябва да имат решетки. Тази топлина някак си трябва да излезе, а в повечето случаи на различните производители, които продават горивни камери с облицовки, тези облицовки имат скрити отвори и заради това не се виждат решетки. Но решетки абсолютно задължително отвори трябва да има. Някак си трябва да става охлаждането на самата горивна камера, тъй като когато не става охлаждането, имате изключително големи проблеми и рискувате да си запалите къщата. Номер 3. Трябва да оставите свеж въздух за горенето на горивната камера. По абсолютно всички горивни камери от висок клас им е необходим свеж въздух, минавайки по тръба от поне между 100 и FI 150, тъй като е необходим свеж въздух за горенето на дървата, за самия процес, а самата горивна камера не може да го осигури от помещението, в което се намира, тъй като вече самите помещения са изключително изолирани, дограмите са изключително плътни и липсата на свеж въздух за горенето на горивната камера води до това тя да не може да функционира ефективно, да не може да функционира оптимално, да пуши и да създава проблеми. Без свеж въздух, горивна камера просто не монтирайте. Бонус номер 4. Коминът.
Коминът е също толкова важен, колкото изборът на горивната камера. Неговата тяга трябва да бъде оптимална, не трябва да бъде много хубава, тъй като ако коминът тегли много, тогава имате отново проблем, тъй като това, което зареждате в горивната камера, прекалено бързо ще изгаря. Сечението на комина, неговата височина, позицията му в самия покрив, дали в страни има много по-големи сгради, дали къщата се намира на брега на морето, надморската височина, това са всички само част от факторите, които определят какъв трябва да бъде комина и къде в самата къща трябва да бъде разположен. Това, което ние наблюдаваме в България, е, че повечето комини не могат да се употребяват, тъй като те са изградени от отделни тела или от тухли. И това, което се получава, е, че с годините между тези тухли и между тези компоненти фугата се връща в място, където нагарът може да застава, да се натрупва и в някакъв момент да почне да гори. Това е начинът, по който изгарят къщите зимата, тъй като имат недобре изградена коминна система. Оптималният вариант за комина е коминът ви да бъде извън къщата ви. Така няма да ви пречи вътре, така имате достъп до него винаги, за да може той да бъде изчистен, да може да бъде обслужен. Така е най-безопасно, така се прави в северните страни. Контакт с нас и всички наши предлагани продукти може да намерите на нашата страница.